Италия – страната на пицата, пастата и романтиката. Но зад тази идилична картина се крият много интересни факти, които може би не знаете. В това видео ще ви отведем на едно вълнуващо пътешествие из историята, културата и традициите на Италия. Ще разкрием тайни, ще ви изненадаме с любопитни факти и ще ви покажем защо Италия е една от най-посещаваните дестинации в света. Готови ли сте за това приключение? Тогава не пропускайте това видео и не забравяйте да ни харесате и да се абонирате с камбанката, за да сте винаги в течение на нашите нови видеа. Приятно гледане! Италия има богата история. Италия се гордее с дълбоко историческо наследство, чието корени се простират до Римската империя, Ренесанса и много други периоди. Въпреки това, като обединена нация, Италия е сравнително млада. Процесът на обединение на Италия, известен като Рисорджименто, завърши през 1861 година, обединявайки различни региони и градове-държави в Кралство Италия. Въпреки скорошното политическо обединение, историческите приноси на Италия са оставили неизличим отпечатък върху културния пейзаж на света. Италия има 58 обекта на световното наследство на ЮНЕСКО. Италия се гордее с 58 обекта, включени в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО, които демонстрират нейното несравнимо културно и историческо наследство. От емблематичния Колизеум в Рим до историческия град Венеция, италианските съкровища, включени в списъка на ЮНЕСКО, привличат милиони посетители всяка година, подчертавайки глобалната значимост на страната по отношение на изкуството, архитектурата и културното наследство. Италия има много региони със свои регионални езици. Езиковото многообразие в Италия надхвърля италиански език, включвайки редица регионални езици. От албански в Калабрия до каталонски в Сардиния, от френски в Вал д'Аоста до немски в Южен Тирол. Тези езици запазват уникални културни идентичности. Гръцкият в Южна Италия и словенският в Фриули, Венеция, Джулия допълнително обогатяват езиковото разнообразие на Италия, превръщайки я в пъстра мозайка от езици и истории. Най-старият университет се намира в Болоня. Италия е дом на прочутия Болонски университет, основан през 1088 година. С над хилядолетна история той е най-старият университет в света. Болонският университет е играл ключова роля в оформянето на академичните традиции и си остава символ на дългогодишната ангажираност на Италия към образованието и знанието. Италия е единствената европейска страна с активни вулкани. Уникалните географски характеристики на Италия включват активни вулкани, което я прави единствената страна в континентална Европа с такава геоложка активност. Везувий, близо до Неапол, и Етна в Сицилия са ярки примери за това. Везувий, известен с изригването си през 79 година след Христа, затрупа град Помпей под пепел и пемза. Археологическите разкопки на Помпей предлагат забележителни запазени сгради, артефакти и дори. В Фонтана Треви се хвърлят монети на стойност около 3000 евро. Фонтанът Треви в Рим не е просто зашеметяващо произведение на изкуството, но и място на уникална традиция. Всеки ден посетителите хвърлят в фонтана около 3000 евро монети, практика, за която се смята, че носи късмет и гарантира завръщане във вечния град. Събраните монети редовно се даряват за благотворителни цели, което прави този емблематичен фонтан символ както на културно суеверие, така и на филантропия. В Италия връзката между мъжете и техните майки традиционно е много силна. Италианците много ценят семейството и връзката между майка и син е особено силна. Те се уважават много един друг, грижат се един за друг и са много близки. Семейните обеди и вечери са много важни за италианците и укрепват семейните връзки. Тази традиция оказва голямо влияние върху начина, по който италианците живеят и какви ценности имат. Северна Италия е много по-богата от южната. В Италия има голяма разлика между богатите северни и по-бедните южни региони. Градове като Милано и Торино на север са много развити и богати, докато на юг, в региони като Калабрия и Сицилия, хората имат по-малко възможности и по-висока безработица. Този икономически дисбаланс между Северна и Южна Италия е исторически и има сложни причини, включително разлики в индустриализацията, инфраструктурата и инвестициите.
Това е тема, която често се обсъжда в италианската политика и общество. Италия е една от най-посещаваните страни в света. Магнетичното очарование на Италия привлича всяка година над 60 милиона посетители, което я прави една от най-желаните дестинации на планетата. Културното богатство на страната, историческите паметници и пейзажите, от Ватикана до Амалфийското крайбрежие, допринасят за нейната популярност. Независимо дали става въпрос за изследване на древни руини или за наслаждаване на изискана кухня, туристите се стичат в Италия, за да изживеят завладяващо преживяване в богатата история и природни красоти. Знаете ли, че пицата, пастата, сиренето и виното са неща, които веднага ни напомнят за Италия? Италианската кухня има много дълга история. Пицата, която идва от Неапол, става популярна преди много години, а пастата е ястие, което са хапвали още древните римляни. Италия има стотици различни видове сирене, всяко със свой уникален вкус. А виното се произвежда в Италия от хиляди години. Например, сиренето Пармиджано Реджано се прави още от средновековието, а виното от региона Кианти е известно от 18 век. Италианската храна е много вкусна и обичана по цял свят и е част от италианската култура. Как ви се стори Италия? Дали тези 10 факта ви накараха да искате да опакувате куфарите и да заминете за Бутуша? Ако отговорът е да, тогава не пропускайте нито едно от нашите следващи приключения. Абонирайте се за канала на Passport to Adventure и натиснете камбанката, за да сте винаги в крак с най-новите ни видеоклипове. Имаме още много тайни, които да разкрием. До скоро!